И така, какво става, пичове? Аз съм Коши и добре дошли в първото видео, което е влог до Венеция. Между другото, хора, както виждате, тук съм се заредил с евраци, защото буквално може би няма да стигнат тада. И така, пичове, забравих да ви кажа да се абонирате за канала ми. Даже все още се чуя защо не сте го направили, защо не сте се абонирали. Там цъкнете това червено бутонче на екрана ви, абониране, и се абонирайте за канала ми, защото предстоят много яки видеа. Така че, да. Също така, хора, между другото забелязвате сигурно, че съм вече без брада, защото се шейвнах, нали? Обръснах се и да, като цяло си махнах брадата, защото фак, мисъл, ако обича брадите. Та да, така че абонирайте се и нека продължаваме. И да, още заето, пичове, успях да си сложа всичко в чантата. Успях да побера всичко. Всъщност това ми е ръчния багаж. Не. Друг нямам без това, но това нали се върви като ръчен багаж. Вътре ми е общо взето зарядното за лаптопа, мишка, нали, самия ми лаптоп, едно зарядно, всичките ми дрехи, които ми трябват. Да, общо взето това е. И сега става само да закопча чантата. И вуаля! Чантата е закопчана. Между другото, багажа не трябва да бъде повече от 8 кг. Това не знам колко е. Предполагам, има някъде 8. И да, хора, също така, това ми е аутфита за утре. Много яко. И така, какво става, пичове? Връщаме се. В момента е 2 часа и станах преди 5 минути. И да, още зато ще се оправяме и ще тръгваме. И така, какво става, пичове? Вече не ми се спи и сме в колата, сигурно чувате радиото и тук вече чакаме едни момичета и тръгваме. И така, какво става, пичове? Аз съм Коши и тук вече сме на летището. Да, basically ви апдейтвам, вече сме на летището и е 4 часа и ще тръгваме след 2 часа. Нещо такова. Ай, чао!
say fury may see the disabled fast until careful turn the seal hands off. Now reaching our firefighting position, small cues are permitted. But your head in the partner carefully as I don't really for the job causing cancer. Check your seat for express personal belongings that you and roll video. Get the job to time back, you take the music present by one day, which your blessed day, thank you and goodbye. Now it's further as just to back to better to suggest it. Just best to the model time that the come stato con canne per fasi buoni. Dopo che dopo si ha una delle tutto maniera di si ci da panelli che da plus. E poi c'è una delle che fare tempi ma non bagagli, si deve rispetare ne sono troppo bagagli bagagli da mia mania. I problemi che vuoi che sono prendere da tra i resti. Ma ci va pure perché pare poter ci sbraccia vedere il fatto che proviamo a sto contento per il Ostavete един лайк. Лол, развален лимон. Много яко. Специално за Иванчо. Между другото, помня, ако гледа това видео, искам да ми преведе какво означава това. Специално за Иванчо. Специално за малкия Иванчо. Италиански Lidl. Lidl Италия. Ще си взема пица. Какво му е да взема? След като буквално не успях да си взема пицата с тези щипки и там какво са. Тях да има аерен и буквално знах, че това е италиански Lidl, не български и няма аерен и не мога да си взема. Това, до после. Шегувам сега и с тази пица Wild. Wild. Общо взето, пичове, тук изпуснахме влака, буквално той затвори врати пред лицето ни, бяхме до него, затвори врати пред лицето ни, но да. Изпуснахме го и просто решихме после да се разходим из Бергамо и така. Влака междуто беше до Ровато. И така, пичове, тук вече си хващаме влака за Ровато, като преди това разгледахме Бергамо, аз пих чай, който между беше много хубав. Също така видяхме как слагат асфалт по много интересен начин, като просто пича асфалта му е в някаква турбичка, просто от турбичката го излива в това, на дупката, където е на пътя. Предполагам, това е някакъв готов асфалт или нещо такова. И да, и просто когато колите минават, го заглаждат самия асфалт и да, също така един ми се скара един шофьор. И тук между другото вече пристигнахме от Ровато до Верона. И тук във Верона видяхме някакъв фейк колизеум, който е на центъра, който наподобява на този в Рим. Тук седнахме между другото да ядем на центъра на Верона, взехме си пица, взехме си паста и някакви други неща. Като цяло, между другото, пицата от Lidl, която си взех по-рано във влога, повече ми хареса от тази, която беше тук. Като цяло тестото, нали, на тази беше по-добра, обаче моцарелата и доматеното пюре на миналата беше уникално просто. Нали, сравнение с това тук, което ядох. Като цяло тази пица, нали, като първо впечатление от италианска пица не ми хареса. Това беше някакъв магазин за трева, който просто баща ми искаше да снимаме рамка. Между другото, тук вече бяхме уморени като цяло от носене на куфари, от ходене и от деня. Отделно, че бях на 4 часа сън.
И най-сетне след цял уморителен ден ходене, разгъждане на два града, вече се качваме за влака, който е за Венеция. И тук вече най-сетне стигаме до Венеция. Между другото, горе-долу стигнахме за 2 часа, като имайте предвид, че това са 200 км и влака се движи горе-долу с 150. И тук вече стигаме до хотела, където ще спим. Между другото, реално хотела не беше зле, смисъл имаше къде да се спи, имаше топла вода. Макар че беше малко странен, защото както влизаш от входната врата трябва да се катериш нагоре, все едно е нещо като мезонет, но да, просто имаше стълби и да, хотела не беше зле. А ние спахме в тази, която съм в момента стая. А това е другата стая, където другите хора спаха. Еми да, хора, и това беше от днешния влог. Надявам се да ви е харесал, както знаете, казах ви, че може да бъде малко по-така. Това е банята. И да, basically, стигнах към Венеция. И така, за дълъг път и много море, така нататък. Моя баня. Окей. Благодаря за гледането. Това беше от ден 1.